Можете ли да си представите съдбата на цяла Европа да се решава на българска земя? На 10 ноември 1944 полята край Варна стават арена на епичен сблъсък между християнска коалиция и Османската империя. Водени от младия полски крал Владислав III Ягела и унгарския воевода Янош Хуняди с подкрепата на български въстаници, те се изправят срещу могъщата армия на султан Мурад II. Тази битка е последният опит за спиране на османската експанзия на Балканите и надежда за освобождение на българските земи. Битката при Варна не е просто военен сблъсък, а символ на борбата за християнска Европа. Въпреки героичната съпротива, коалицията претърпява тежко поражение, а смъртта на Владислав III слага край на кръстоносните походи в региона. Последствията от тази битка предопределят съдбата на България и съседите ѝ за векове напред. Варна остава в историята като мястото, където се сбъдват и рухват надеждите на цял един континент.